Варна оглави топ 10 на малките европейски региони на бъдещето 2020-2021 година по показателя ефективност на разходите. Класацията е на отдела за чуждестранни инвестиции на Financial Times, който публикува списък на европейските градове и региони на бъдещето за 2020-2021 година. В тази категория морската ни столица Варна е в компанията на други 5 български региона. Това са Русе, Бургас, Пловдив, Стара Загора и Софийска област. Градовете Варна и Пловдив са водещите центрове за развитие на сектора на информационните и комуникационните технологии в България след столицата ни София. Морската столица се характеризира със сравнително високи нива на заплати в сектора на услугите, което е резултат както на високия дял на студентите и успешното развитие на висшите училища, така и от относително добрата обща динамика на местната икономика, създаваща добре платени работни места, се посочва в доклада.